Здравейте, приятели! Аз съм Любопитство и днес ще се гмурнем в най-вълнуващите новини от месеца. От градовете на Луната до изкуствен интелект, който започна да мисли сам. Светът през 2026 не е това, което беше. Останете с мен до края и вижте сами. Водната революция на Луната. Мисия Артемида 3. Водната революция на Луната. Започваме ударно. НАСА и SpaceX току-що потвърдиха. В кратера Шакълтън на южния полюс на Луната има огромни залежи от воден лед. Това не е просто лед за коктейли. Водата е гориво. Можем да я разделим на водород и кислород. Това означава, че Луната вече не е просто камък в небето, а първата ни бензиностанция по пътя към Марс. Строежът на първата лунна база започва по-рано от очакваното. Сигналът от Проксима Кентавър. Учените от проекта Breakthrough Listen уловиха нов, повтарящ се радиосигнал от най-близката до нас звезда. Не звучи като природен шум. Дали е техносигнатура? Все още не можем да кажем извънземни, но астрономите са по-развълнувани от всякога. Представете си, само на 4 светлинни години от нас някой може би също гледа към нашето Слънце в този момент. Плашещо и вълнуващо, нали? Звездите вампири. В космоса има престъпления. Открити са нови сини скитници. Това са звезди, които трябва да са стари и червени, но изглеждат млади и горещи. Тайната им? Те буквално изсмукват водорода от съседните си звезди, за да се подмладят. Истински космически вампиризъм. Кой казва, че науката е скучна? Възходът на мислещия ИИ. В света на технологиите вече не сме в ерата на чат-ботовете. Новите модели от 2026-та използват така наречения self-reasoning. Те вече не просто предполагат следващата дума, а планират стъпките си и проверяват логиката си преди да отговорят. Това е най-близкото нещо до истинско съзнание, което сме създавали някога. Надявам се да са приятелски настроени към нас. Батерията, която промени всичко. Електрическите коли най-накрая победиха бензина. Новите твърдотелни батерии вече са в масово производство. Зареждане за 5 минути и пробег от София до Берлин с едно зареждане. Край на притесненията за батерията. Бъдещето е чисто и невероятно бързо. Генетичната ножица. Медицината направи гигантски скок. С технологията CRISPR 2.0 учените успяха да изрежат генетичния код на наследствено заболяване при жив пациент. Навлизаме в ера, в която лошият късмет в гените вече няма да бъде доживотна присъда. Това е истинско чудо на науката. Мистерията на облака. Дарк 9. Намерен е огромен газов облак, който е напълно невидим за обикновените телескопи. Той няма звезди, но има масата на милиарди слънца. Учените смятат, че това е материя от преди 13 милиарда години. Това е като да намериш фосил от самия голям взрив. Вертикалните ферми. Градовете ни се превръщат в джунгли. В Сингапур отвориха врати първите напълно автономни вертикални ферми. Представете си, без пестициди, без транспорт, просто храна, растяща в съседния блок. Това е бъдещето на изхранването на планетата. Хотел в космоса! Ако имате излишни няколко милиона долара, събирайте багажа. Първият модул на орбиталния хотел Voyager вече е в космоса. Той ще има изкуствена гравитация и най-добрата гледка към Земята. Кой иска да отидем там на екскурзия? Аз със сигурност. Скелетът на Вселената. И накрая нещо грандиозно. За първи път успяхме да визуализираме нишките на тъмната материя. Това е скелетът на Вселената. Ние сме просто малки светлинки върху една огромна, невидима паяжина. Кара ни да се чувстваме малки, нали?
но и част от нещо невероятно голямо. Това бяха 10-те събития, които ме оставиха без сън тази седмица. Кое от тях ви изненада най-много? Пишете ми в коментарите. Чета всичко. Не забравяйте да се абонирате за канала, за да не изпускате следващата доза любопитство. А до тогава, продължавайте да гледате към звездите. Чао, чао!